Здравейте! Аз съм Емел и ще бъда вашия проводник в днешната ни медитативна практика, посветена на вътрешния баланс. Колко често се вслушваме в нуждите на тялото си? Колко често се допитваме до него? Какво чувства? Какво иска да ни каже? От какво се опитва да ни предпази? Какви предупреждения са скрити в посланията му? Вътрешният баланс. Как да го постигнем и как да го съхраним? Нашата събирателна точка. Къде се намира тя в тялото ни? Как да я открием и почувстваме, за да бъдем цялостни? Да бъдем в мир със себе си, в пълен ресурс. Кои тежки емоционални събития е нужно енергийно да разтворим в системата си? Как да почистим и да раздвижим енергията вътре в нас, за да формираме нивото на съзнание чрез нивото на енергиите в момента, тук и сега. Аз съм Емел и ще бъда вашия отговор на всички въпроси в нашето днешно общо пътешествие. Доверете ми се. Тук съм, за да знаете, че не сте сами. За да ви поведа за ръка към вашия вътрешен мир, към покоя, от който имате толкова силно нужда в ежедневието си, в действията си и в решенията. Нашият ум, главата ни, често има нужда от успокояване и усмиряване, за да излезем от дисбаланса, предизвикан от множество емоции, повечето от които приемаме от външния свят. Днешната практика ще ни поведе към вътрешен мир, към любовта във всичките й форми и проявления, не само отвън, но и вътре в нас. Настъпи момента, в който да усетите и осъзнаете, че не сте сами, че всичко е наред и следва своя естествен ход. В момента най-подходящ за това. В момента, тук и сега.
Светът, в който живеем, често е жесток и нетолерантен. За да оцелеем, изисква от нас да влизаме от битка в битка, да бъдем свидетели на несправедливост, страх, жестокост, алчност, мъст, тъга и раздразнения. Но също така в него има много любов, мир, обич, хармония, светлина, доброта, състрадание, приемане и толерантност. Това е нашата вътрешна битка. Това е света. Битка между доброто и злото, между светлината и тъмнината. Не само в света извън нас, но и този вътре в нас. В този свят също има битки и ще се изненадате колко много и едновременно се случват те. Когато медитирате един път или два пъти на ден, сами в тишината или колективно с някой друг, когато практикувате, вие създавате пространство, в което да проясните мисълта си, да почистите ума си от ненужното и деструктивно замърсяване, от наложените модели на поведение, предразсъдъци, от излишни негативни мисли, напрежение, гняв и много други неприятни усещания и състояния. Това така наречено замърсяване се случва всеки ден, затова е толкова важно да почистваме ума си, работния си кът, дома си, своите емоции. Хаосът се появява навсякъде, където няма граници и грижа. А това се случва в главата ви, в мислите ви. Там, където няма яснота, там, където се чувствате изгубени. Или понякога се чувствате обградени, увити в мъгла и не виждате посоката си. Ставате неспокойни, напрегнати, раздразнителни и нестабилни. Затова създавайте, творете мисли за приемане, за любов, радост, за покой във вас, във вашия свят, във вътрешността ви. Защото ако сте щастливи, няма да осъждате, да оценявате, да контролирате, а ще можете свободно да изпитвате наслада от радостта си, от всеки един миг, от общуването с всеки един човек, защото именно вие сте източника на доброта, на светлина. Вие сте любящото създание, което привлича всичко това. Вие сте съзнанието и вие сте мирът. Всичко това, от което имате нужда, сте вие.
Това е медитацията, в която вие сами ще усетите интуитивно каква позиция да заеме тялото ви. Можете да седнете, да легнете в поза лотос, така както за вас е комфортно, както за вас е спокойно. Послушайте тишината в себе си. Почувствайте мирът в себе си. Разрешете си го. Започнете бавно да дишате. Поемете въздух през носа. Задръжте за кратко и издишайте през устата. Вдишайте през носа, задръжте и издишайте. Вдишайте и издишайте. Направете го толкова пъти, колкото е нужно на тялото ви. Дайте си време, покой. Задайте сами своя ритъм. С всяко вдишване и издишване вие се чувствате все по-леки, все по-спокойни, по-ефирни. Цялото ви тяло е в режим на покой. Няма напрежение, няма мисъл. Вие сте в момента, тук и сега. Постепенно се отпуснете и почувствайте как настъпва покой във веждите ви, в очите, ушите, носа, устните, брадичката, езика, шията, раменете, ръцете, дланите, гърдите, корема. Отпуснете половите си органи, седалищната част, бедрата, коленете,
кръстците и стъпалата. Обзема ви пълен покой. Вие се чувствате сигурни и защитени. Дайте свобода на въображението си и визуализирайте тази защита, която имате в момента. Представете си, че се намирате на зелена поляна, осветена от слънчеви лъчи. Чувате песента на птиците и близкия ручей. Около вас всичко е цветно, просторно и топло. Това е най-безопасното място за вас. Това е вашето пространство. Вие сте в него и то е във вас. Това е вашия вътрешен свят. Това сте вие. Покой от вас за вас. Тук е мястото, на което ще балансирате енергиите в тялото си. Вие сте на поляната, с здраво стъпили крака на земята. Усетете как ходилата ви са като корени на дърво, стотици години живяло. Сега почувствайте как от първоизточника, през коронната ви чакра, във вас нахлува мощен лъч от светлинна енергия, пронизва и изпълва цялото ви тяло. Почувствайте тази чистота и тази топлина с всичките си сетива. Тя е ваша. Сега през ходилата ви, които сякаш са се сраснали с земята, във вас навлиза съзидателната земна енергия, също изцяло изпълваща ви в зелен цвят. Съзидателната енергия на космоса и на Земята, на Гая, е във вас. Настъпва равномерност, настъпва баланс. Вие поемате, приемате толкова енергия, колкото ви е нужна в този момент. Тялото ви постепенно възстановява своя баланс.
Това е вашия баланс, който ви помага да усетите хармонията си, енергията си да потече чиста енергия. Космическата енергия ви помага да постигнете баланс между вас и света извън вас. Тя ви освобождава и пречиства от всички нездравословни състояния и психологически блокажи. Позволете й тя да ви изпълни и тогава правилните мисли и решения ще намерят път към вас. Ще се разделите с страхове, негативни емоции и модели. Ще придобиете спокойствието и милосърдието на космоса. Ще започнете да гледате много по-философски и умиротворено на живота. А съзидателната сила на Гая ще ви ободри, ще ви активира и ще ви изпълни със сила и увереност. Земята е тази сила, която успокоява и изцелява. Тя е символ на материалния свят, дава ви живот, плодородие, дава ви сигурност, стабилност и благосъстояние. Земята е ръст, въздържание, устойчивост и вътрешен мир. Земята е връзка с рода, с неговата подкрепа и любов. Цялата отрицателна енергия, всички блокажи напускат тялото ви и се трансформират в нещо ново, красиво, градивно и неповторимо. Енергията на космоса и енергията на Гая се съединяват. Тя тече леко и свободно в тялото ви. Почувствайте тези потоци. Потоците от космоса минават през коронната ви чакра, през цялото ви тяло и излизат през ходилата ви. Отиват в Гая, за да се трансмутират. И от Гая те намират път през ходилата ви нагоре през цялото ви тяло. Енергията се слива с космоса, като излиза през коронната ви чакра, за да се превърне в съзидателна светлина.
Вие усещате как потоците ви изпълват, следвайки пътя си в двете посоки. Цялата ви енергия навлиза в баланс. Всичко се намира в равновесие. В Вселената винаги всичко е в баланс. Идвайте понякога отново на тази поляна, за да се сприятелявате все повече със себе си, с душата си, с истинността си. Продължете да дишате. Вдишвайте и издишвайте. Направете го няколко пъти и се завръщайте към настоящия момент, тук и сега. Почувствайте тялото си, размърдайте пръстите на ръцете си, пръстите на краката, усетете ходилата си. Когато сте готови, отворете очи и се усмихнете. Благодарете на себе си, че си позволихте и отделихте нужното за вас време, че се посветихте на себе си. Аз съм Емел и бях вашия проводник в днешната ни медитативна практика, посветена на вътрешния ни баланс. Благодаря ви, че пътувахме заедно. Благодаря. Благодаря. Благодаря.